Здравейте, дами, здравейте на госпожа Якова, казвам, менеджер регулации и устойчиво развитие в фирмата Филип Морис, и госпожа Силвия Канин, менеджер вътрешна комуникация. Видях ви в Пловдив, разбрах за вашата кампания. Искам да поговорим много накратко за идеята за кампанията, какво представлява, кой даде това име, как се казва, в рамките на колко време ще се проведе тази кампания. Всичко, което касае кампанията, пък аз вече, ако имам нещо допълнително, ще ви питам. Благодаря много. Добре дошли при нас в офиса на Филип Морис, но да, прав сте, повода за това ваше посещение, благодаря за вашия интерес, е именно кампанията ни Промени картинката. Това е информационна кампания, която ние стартирахме от юни месец тази година, и основната цел на кампанията е да привлечем вниманието на обществеността и на потребителите към замърсяването с фасове основно, но в общи линии с всякакви други отпадъци. Тази информационна кампания стартирахме, както казах, юни месец с медийна кампания и визии, които поставихме по 40 български черноморски плажове. Тези визии стояха до края на сезона, 15 септември, след което решихме, че кампанията трябва да се разрасне, да се развие в градска среда. И всъщност първия град, в който започнахме градската вълна на кампанията, е Пловдив именно, с една много хубава инсталация на информационни пана, отново с визии, които са провокативни, атрактивни и фиксиращи вниманието към замърсяването с фасове. Те се намират, тези информационни пана са на входа на градската градина. Всеки от вас може да ги види до 15 октомври на входа на градската градина. Много сме щастливи, всъщност, че успяхме да намерим и хубаво име на тази кампания, към която всеки се надяваме да може да се припознае, да, и да я приеме тази кампания за своя и да даде своя принос. Част от кампанията също и една инициатива, която всъщност направихме в Пловдив в събота. Кампанията беше акция за почистване на НЕБТП в Стария град. Ако искате, мога да кажа Силвето да ви разкаже малко повече за самата инициатива. Госпожо Кани, вие да кажете нещо повече за самата инициатива. Тя, госпожа Якова, сподели до кога ще продължи след Пловдив, каква е другата дестинация и как ще се развият нещата, ако има други дестинации, по примера на Пловдив, и дали това нещо е кампанийно или за бъдеще, както предложих колегите от Вестник Марица, да има всеки месец в някакво, в градовете, които вие правите това нещо, да се почиства някакъв обект, да ни бъде наистина да почистим България за един ден или да почистим Пловдив за един ден. Като цяло нашата идея е да провокираме всеки един човек да припознае почистването не само на града, в който живее, но и на природата и опазването на тази чистота, да припознае като своя лична кауза и да прегърне тази кауза. И ние вярваме, че с всекидневните си действия, ако вкарваме повече мисъл и осъзнаваме какво оставяме след себе си, заедно можем да променим картинката. И ето всъщност как името на кампанията, някакси едно толкова простичко име, може да събере толкова много значение в себе си. Всъщност на 18 септември, събота, много доброволци, наши колеги и също така хора, които припознаха нашата инициатива, дойдоха на НЕБТП. И знаете ли, беше много хубаво и вдъхновяващо, защото докато ние бяхме там на това толкова красиво, емблематично място за Пловдив, видяхме много туристи, хора, които идваха да посетят НЕБТП, да видят хубавите гледки на града. Някои от тях си поговориха с нас, казаха ни, страхотно е, че правите това, възмутително е, защо има толкова буклук. И наистина е възмутително и аз вярвам, че тези хора, които ни видяха и които видяха нашия пример, са примерно хвърлили един буклук повече през деня, който не е техен. Или ще предадат посланието на своите близки и приятели и така ще живеем в една по-чиста среда. Всъщност нашите колеги много, от цялата страна много се вдъхновиха от инициативата и сега Промени картинката ще има свои продължения в Благоевград, Варна и в Бургас. И се надяваме, както казах, това да не е... Това да не е една кампания, която да се развива по градове и всички останали градове, какво правим с тях? Нали? Важно е всеки човек в сърцето си да разбира, че да промениш картинката е първото условие е да започнеш от теб самия. Тоест личният пример е най-важното нещо тази кампания. Според мен, да. Тези три града, кога ще започне да стартира кампанията?
На 24 септември Благоевград подема инициативата, на 25-ти във Варна и на 26-ти в Бургас. Нашите колеги са така доброволците и инициатори на акциите по почистването, но те призовават свои съмишленици, приятели, познати да се включат. Включително общините Благоевград, Варна и Бургас са припознали кампанията и ще се включат на някои от местата и те с доброволци. Така че ние сме много щастливи от този факт. Вие сте много млади, много красиви. Кое ви провокира, предвид единствено освен фирмата, в която работите, да се занимавате такива кампании, които наистина са много впечатляващи, но ако те нямат някакъв последователен характер, ако всеки от нас не осъзнае това, което вие се опитвате да кажете и да направите, в един момент не се ли страхувате, че това няма да загуби смисъл? Аз се надявам тази кампания да не е, както казвате, наистина кампанинен или еднократен акт или акции. Силно се надявам тази кампания да стане една дългосрочна такава и тя да не е само наша на Филип Морис кампания. Тя да е кампания да се стреми да промени картинката и тя ще продължава що се отнася до нас поне. Тя ще продължава в следващите години и се надявам всъщност тази марка, бранд или какво да го наречем, промени картинката, да стане една разпознаваем символ, разпознаваем му послание и в близките години всъщност ние наистина с собствените си действия или въздържането от определени действия, да изхвърляме отпадъците, където ни хрумне, да успеем да променим картинката в България. Понеже говорим предимно за отпадъци, които са от фасове, твърлени цигари, такива кампании подобни в Европа, само с това направление провеждат ли се? Да. И там може ли човек да заимства нещо, което да бъде приложено и в България? Да, всъщност нашата компания провежда такива кампании, те са по-скоро информационни кампании, наистина, защото ние смятаме, че противодействието на този проблем е именно превантивен. Ако продължаваме само да чистим, хората да продължават да хвърлят, това до никъде няма да положително въздействие да има. Точно така, да. Идеята е наистина всеки един потребител, защото тук вече става дума потребителите, да спрат да изхвърлят отпадъците от фасове, където и да било. И всъщност тук нещо, което е важно според мен да кажа, проблемът идва от това, от незнанието на потребителите, от какво е направен филтърът на тютюневите изделия, на цигарите. Филтърът е направен от целулозен ацетат. Това е биополимер, биопластмаса, което е направено от дървесна маса. И не е просто хартия или памук, които ще се разградят след първия дъжд. За разграждането на всеки един фас, изхвърлен където и да било в околната среда, в зависимост от външните условия, му е необходимо от 3 месеца до 15 години. Това е изключително вредно за околната среда, естествено. И това, което ме попитахте всъщност, такива инициативи се провеждат навсякъде по света от нашата компания, от местните дружества на компанията. Има различни, да, добри примери, които ние се опитваме да прихванем и да приложим и тук в България. И това в следващите години ще успеем да го направим, надявам се. Госпожо Канин, доколко вашата кампания може да раздели хората в положение, че аз като не пушач ще кажа да има това работа на пушачите? Имате ли като идея активни пушачи, които защитават правото си на избор да пушат, да ги включите, да могат да покажат, че освен пушейки, примерно един Андрей Слабаков, който е евродепутат, да бъде част от лицето на кампания, да покаже, да, ти имаш свободата да пушиш, но нямаш свободата да замърсяваш. Или не сте мислили в този аспект? Честно казано, ние говорим за фасовете, но при нашите почиствания се фокусираме върху фасовете и целият друг отпадък. За нас всичко, което е навън, а не в кошчетата, е проблем и вярваме, че всеки един човек, независимо дали това е пушач или не пушач, трябва да бъде отговорен към това, което се случва наоколо. Знаете ли, аз откакто се запознах с Промени картинката като инициатива, започнах да виждам неща около себе си, които до сега не съм виждала. Например, в задръстване съм и виждам как три коли пред мен си изхвърлят фасовете от прозореца. Явно те не разсъждават върху това. Това е някакъв механично движение, да, който акт обаче трябва да се изкорени. И на мен ми се е случвало вече, ако видя нещо такова и мога да
кажа на човека, бихте ли следващия път били толкова внимателни да не си изхвърляте фаса? Много се надявам това да е стигнало до сърцата на хората. И знаете ли, примерно, човек, когато отиде в природата и се разхожда, да кажа, в планината, разминава се с хора и всички са много добри, много вежливи, всички се усмихват, всички се поздравяват и опазват това, което е около нас. На мен ми се иска да вярвам, че ако ти си готов днес да дигнеш един буклук от земята, който не е твой, това ще направи града по-красиво място и това ще направи хората в града по-добри хора. Добре, на хаштага промени картинка, предложи Якова, какво може да намери човек и може ли някой да бъде допълнително така, като потребител да бъде в плюс към кампанията или тя е само информационна и на хаштаг промени картинката има само условия за ползване на кампанията, къде ще се продължи? Кампанията всъщност, да, има собствен уебсайт, променикартинката.bg, имаме и фейсбук страница. Със същото име, да. С хаштаг промени картинката може в социалните мрежи да намерите коментари по нашата кампания. На сайта всъщност има много факти, проучвания, които са направени, които целят да информат да се получи повече информация във връзка с проблема за замърсяването с фасове. А всеки един от нас, както каза Силвия, всъщност може наистина да допринесе с собственото си промяна на поведението, на навиците си. И да се включва в такива инициативи, каквито и ние организирахме, каквито и всеки един от нас може да стане пример и да инициира. И наистина на последно място да питам само това ли е, така, как да кажа, водеща инициатива, която компанията, за която работите, застава или в времето вие сте заставали като компания, като лица и като други подобни инициативи, дори да не са свързани с почистването? Да, благодаря ви за този въпрос. Всъщност една много по-дългосрочна програма имаме, която Филип Морис България прави в местните тютюнопроизводителни региони. Тя се нарича Забавно лято, грижовна есен и тя е програма, насочена към всяка една част от общностите в тези тютюнопроизводителни региони. Имаме детски летни академии, където се опитваме да дадеме нов стимул и мотивация на децата да учат. Имаме специализирани медицински прегледи на възрастните хора като част от тази програма и академия за предприемачи на хора, които имат бизнес идея, не знаят как да я осъществят в съответните места. И накрая, но не на последно място, и академия за учители. За тези учители, които са видяли смисъла пък от детските академии и са решили, че искат да разберат как децата искат да учат след тези наши детски академии. Така че това е една програма, която вече седма поредна година се провежда в България и ние смятаме да я продължаваме. Тя става все по-разпознаваема и сме много щастливи, че успяваме да допринесем за тези общности. Смятаме, че това е страхотно завърших. Благодаря ви. Желаем и ние благодарим. И ние с каквото можем ще бъдем на среща. Благодарим много.